Здравейте, колеги! Здравейте! Както каза професор Попова, аз ще ви запозная с така наречения отвъд Дунавски електронен корпус, а именно с неговото състояние тази година и перспективите за неговото развитие. Първо да ви кажа какво имам намерение да говоря. Виждате моя екран, нали? Фоновата история. Искам да поговоря за историята на проекта, за структурата на сайта и за степента, до която той е разработен в момента, както и за перспективите за бъдещо разработване. И след това да се спра на възможностите за използване на данни от корпуса, т.е. да ви покажа търсачките, които в момента работят и степента, до която те работят и какво може да се направи даже и на този стадий и без търсачки. И да ви дам някои примери на изследвания, на вече направени изследвания на базата на данни от корпуса. Това е, така да се каже, планът. За да се стигне до сайта, трябва да се избере този адрес. Аз това ви го показвам просто така, защото аз вече съм го избрала и го има на моя браузър отворен. И това е, което вие виждате. Сега тук нещо... така. Аз ще ви показвам българския вариант на сайта. Има английски, всичко, което виждате. Тук го има и на английски, но това, да речем, нас сега в момента не ни занимава. Както и другаде, е един бърз начин да се стигне до самите текстове е директно от този екран. Може тук да се погледне. Ето, вижте, тук може да се види тия цветове имат някакво значение и при нас символиката на топлите и студените цветове се използва. Топли са източните говори, студени са западните говори. Ето, тук са селата, които може човек да реши, че ето Атърнац ще погледнем. Виждаме го къде е и ако натисна тук сега, което аз няма да направя, ще стигнем директно в материалите от село Атърнац. Това, което аз искам всъщност да направя, вместо да вървим по този най-кратък път до текстовете, което вероятно би било пътя на всеки човек, който иска да използва сайта за свои цели, е да ви покажа какво има, да ви дам информация за фона, какво има, защо го има, как се е стигнало до там. Ето, това е картата на корпуса. Това са всичките страници, които има в него. Виждате, че има начало, въведение, текстове и търсене. За корпуса информация. И ето тук има една много полезна таблица, която показва какво сме успели да качим на сайта до този момент. И вие виждате, че зеленото, това е вече като светофар, зеленото са нещата, които ги има вече онлайн, а червеното са, които ги няма онлайн. И какво ще правим с това, ще стане ясно по-нататък. Но тази таблица се поддържа актуална, т.е. всеки път, когато нещо се качи, тя се променя. И тук са изброени също така 38-те селища, от които има записи. Значи това е за корпуса. В този корпус, за да бъде той сега на разположение и да можем да го гледаме с вас този следобед, са участвали много хора. Най-важните участници, без съмнение, са
хората, които са разговаряли с диалектолозите през 60-те и 70-те години на миналия век. И това е пълен списък на тези хора, до толкова, доколкото ние знаем за тях. Ето тук има информация за имената, за това кога горе-долу са родени, какво е образованието. Всичко това идва от текстовете и от части от бележките на Максим Младенов, които той си е водил по време на тези разговори. Ето това са нашите събеседници от отвъд дунавските говори в Румъния. Материалите са били събирани на терена, както ви казах, през 60-те и 70-те години на миналия век и участници в този процес на събиране са били 14 диалектолози, български и румънски. Инициативата е била на професор Стойко Стойков, който участва в първите, само в първите записи, защото след това, както знаете, си отива твърде млад. Най-активните участници от тези от румънска страна е Георги Болокан, също покойник днес, и Максим Младенов от българска страна, който също не е с нас. И така, повечето хора, които са водили тези разговори, вече не са с нас. Това е било отдавна и това е една част от причините, поради които ние сме решили някъде, Дарина Младенова и аз, сме решили някъде 2000-та година да направим нещо за тези архивни записи. Те не само съществуваха като архивни записи, но и бяха транскрибирани повечето от тях. И ето така изглеждат транскрипциите, направени на ръка от Максим Младенов. Това са моите спомени от детските ми години, как съм слушала часове наред, как той при техника значително по-малко съвършена, отколкото е тази, с която разполагаме ние днес сега, е слушал един и същи текст по много пъти и е транскрибирал ето по този начин. Този проект, малко история за 60-те и 70-те години, този проект е бил през 60-те години в плановете на Българската и Румънската академия на науките и като съвместна колективна задача, но после нещата са се разсъхнали по политически причини и Максим Младенов след като дълго време е чакал моите румънски колеги да се свържат с него, да се включат в работата и е разбрал в някакъв момент, че това очевидно няма да стане. Спомнете си, става дума за 70-те години, 80-те години, за епохата на Чаушеско, когато хората също много се страхуваха да си общуват с чужденци, така че никаква ясна информация от колегите в Румъния не можеше да се получи. Значи, в някакъв момент в края на 80-те години, когато се оказа, че като съвместен проект това нещо нищо няма да излезе, Максим Младенов седна и написа една книга въз основа на тези материали. Това беше неговата докторска дисертация за българските говори в Румъния. И той планираше тогава да издаде тези над 1000 страници диалектни текстове, които беше транскрибирал сам и пише за това в предговора на тая книга. Само че той проект нямаше късмет, той си отиде много скоро след това, даже не успя да прочете
последните коректури на своята книга за българските говори. И след това има пауза от към 10 години и 2001 година Дарина Младенова и аз се заехме да видим какво можем да направим за този корпус от аудио текстове, транскрибирани така на ръка. И ето тук е списъка, това, което виждате на екрана, е списъка от 14 човека, които са работили върху този сайт в различни, вършили са различни неща, те са винаги изброени на всяко място. Аз ще ви покажа къде може да се види кой какво е правил. Най-важните участници тук са, разбира се, нашият компютърен специалист Веселин Стойков, който е отговорен за всичките хубавини, които виждате, и чиято дейност за този сайт е абсолютно неоценим. А също така, освен, нали, Дарина и мене, ето тук искам да спомена много важния принцип на колегата Владимир Жобов. Ще стигнем и до там да ви покажа, когато стане дума за звуковата система на тия говори, какво е допринесъл професор Жобов. За всеки един от участниците има информация, която съответства горе-долу на нивото на 2001 година, т.е. нещата не са тяхното, така да се каже, техният прогрес в кариерен смисъл е отражен на ниво в сайта на ниво 2001 година и може да се види, че много от тях са студенти, аспиранти, хора, които имат малко отношение, бих казала, към диалектологията, но които работиха много усърдно за този проект и на които съм благодарна като един от организаторите. Имаме и галерия от снимки. Галерията от снимки, която няма да имам възможност да ви покажа цялата, но мога да ви... Ето тук снимките са на Валентина Васева от Етнографския институт, на Марта Ивайлова и на Марина Михайлова. И са правени, както виждате, по друго време, не когато са правени записите. Т.е. снимки ние от времето, когато са правени диалектните записи, нямаме. Тук има всякакви хубавини. Аз искам да ви покажа няколко лица на хора отвъд дъновските български селища. Да видите колко те са узнаваеми, колко са сърдечни. Какви са, с една дума, душици. Ще продължа нататък в галерията. Към галерията можете да се върнете при желание. Ето тук под авторски права обясняваме как се цитира този сайт и как да се намери информацията за това кой какво е правил и това правилно да се цитира. Изискванията са технически. Тук е казано какъв трябва да бъде, с какви компютърни средства трябва да разполага човек, за да може да работи без проблеми с нашия сайт. Контакти, картата, това е което сме видяли и ето го въведението. Въведението е построено изцяло или почти изцяло е правилно, върху книгата на Максим Младенов. Сега ще ви покажа какво можете да очаквате тук. Ето на всеки един такъв сайт, първо тук има въведение, което обяснява термина отвъд дунавски.
и показва статистиката на носителите на езика, които допринасят, които са записани там. Ето имаме 71 жени, 76 мъже, които са родени между 1882-1961 година и така нататък. Това е, така да се каже, уводната част и както и по-нататък има библиография. Ако се натисне на едно от тези подчертани заглавия, ще се стигне до библиографията, която се стараем да поддържаме. Ето тя е тук последната точка в последната секция или последния раздел в тази глава въведение. И така, диалекти. Много е важно да се гледа информацията за отвъддунавските говори в общия контекст на българската диалектология. В този раздел текстът е мой, както пише, мисля тук, точно така, а пък картите са на Дарина Младенова. И всеки път, където видите такова копче, на което пише точка И, това е информация, която пояснява текста. С въпросителния знак са всякакви технически помощи от нашия много любезен компютърен специалист към читателя, който обяснява разни полезни неща, ако те ви интересуват. И така, ето първата карта. Всъщност тя е втора, защото върви след тази карта, първата, която е на заглавната страница на сайта, която ви показах. И ето тук има възможност тая карта да бъде видяна цялата така, на цял екран. Можем да се върнем. Какви други неща има тук да се обясняват? Това е делението на източни и западни говори и е показан източника, откъдето е взета тая карта. След което са изброени типовете, подразделения на западно-българските и източно-българските говори, които са представени в извън, на север от Дунава, отвъд дунавските селища. Имаме видинско, ето ги тук всичките, виждате и легендата. И за разлика от първата карта, ето тук има и селищата, от които те са дошли на българска територия. Тоест, картографирано е, такива карти има в книгата на Максим Младенов, само че те са изоглосни и много приблизителни карти. Тези са точно направени с използване на българския диалектен атлас. Тоест, всеки един от тия пунктове е един определен пункт, а не е нещо, което е приблизително очертано, както е на тия книжни хартиен в книжното издание. И така, какво е било писано, библиография за отвъддунавските български говори, като сме се постарали да следим библиографията и след 1992 година, когато почина Максим Младенов. Ето ги описанията на тези говори. Видинско-ломския говор. Тук има също една много симпатична, бих казала аз, и иновационна карта на Дарина Младенова. Виждате тези черни цифрички от 1 до 6. Това са явленията, въз основа на която тая карта е направена. И може да се, ето тук
увеличи и да се види Видинския говор, в кои отвъд Дунавски селища е представен. Малко да го увелича, да го центрирам. Къде са съответствията на тези говори на територията на България въз основа на тези 6 картографирани явления. И ето да видите какви неща се картографират. Частицата за бъдеще време, дали е ше или че, частицата за бъдеще време, дали е че или и дали са и двете. Ето виждате една вертикална линия, една хоризонтална и двете, вертикална и хоризонтална, т.е. различните видове на информация, която е там. Други явления са имперфектни форми, образувани от разширена основа, завършваща на ше, и източника на картата в БДА, откъдето е взет материала и така нататък. Освен картите, селищата, от които имаме диалектни материали на сайта, тук се споменават и архивни данни на Стоян Романски. Стоян Романски е единият от двамата най-важни предшественици на този проект, да го наречем, на Стойко Стойков, Максим Младенов и румънските слависти от 60-70-те години. Стоян Романски е ходил по тези села в началото на 20 век. Водил си е бележки разнообразни и въз основа на тези бележки може човек някой път да определи характера на говора, който се е говорил в селища, в които вече през 60-70-те години не се говори български. И така, ние сме се постарали да съберем тази информация. Ето тук как примерно изглеждат такива данни, че Видинско-ломският говор е представен в селата Пояна, Маре и Орзикуца по записи, а по данни на Стоян Романски установяваме, че е принадлежал към този говор и говора на селата Караула, Мърза и Мрачинеле, за които не е известно да се говори български в наше време. Такава информация дава Максим Младенов в неговата книга. В повечето случаи това, което виждате тук, идва оттам. И тук има неговите, на този видинско-ломски говор, фонетични, морфологични, лексикални особености, от които се споменават най-важните, и има препратка към страниците в книгата на Младенов, където това е описано по-подробно. И да ви напомня, че този текст, такъв какъвто го виждате тук, съществува и в английски вариант, т.е. той е по-удобен за ползване. Момент, ето го същия текст. Искам просто да ви го покажа веднъж, за да видите, че това работи в два варианта за два вида аудитория, така да се каже. Хора, които лесно се оправят с българския и хора, които имат нужда от обяснение на друг език. И така, диалектите, чакайте, връщаме се към български. Диалектите, които са представени тук, са представени всичките по този начин. Винаги са проводени от една квалитативна карта въз основа на няколко явления такива, която определят откъде по тия явления са дошли носителите на съответния говор. И както виждате, вървим от студено към топло и все по-на изток и по-на изток. А най-накрая на
на тези описания, кратки описания на говорите, има един много полезен индекс на всички селища, които се споменават тук. Ето Александрово Ловешко, например, че го има на карта номер 3, карта номер 8 и така нататък. Тоест, ако някой се интересува от по-специалните връзки на определени села от говора по езикови данни, с говорите отвъд Дунава, може да се проследят по този начин тези села, а включително и не само конкретни села, но някой път има, ето тук е казано, Карнобатско регион. Значи нещо по-едро като териториална единица може да се намерят някакви връзки с Карнобатско в говора на Тяжна, Додещ, Кацелю, Ульмен, Чурогърла и така нататък. Тоест, това е пак така полезна информация за фон. Както виждате, има възможност да се контекстуализира информацията от сайта. Сега за транскрипцията, ето това е много ценната глава, допринесена от професор Жобов към нашия проект. Малко предистория. В този проект българо-румънски 60-70-те години се е използвала от българска страна типичната за България традиционна транскрипция, която използват диалектолозите. И ето я в таблица, ето тук са знаците в таблица, приведени от Владо Жобов. Но една част от нашата аудитория, разбира се, както виждате, можете да съдите и по английския превод, се чувства по-комфортно и по-у дома си, използвайки международната фонетична азбука. Задачата на професор Жобов беше да предостави характеристика на фонетичната система на всеки един от селищните говори, които са представени при нас, 38 села, според международната фонетична азбука и да направи някакви такива преходи, превод, така да се каже, от едната към другата система, нещо, което е много важно, ако ние продължаваме да искаме българската диалектология да е в диалог с световната наука. Аз не съм фонетик и фонолог и никога не бих могла да се справя с тази задача. И съм безкрайно благодарна на Владо Жобов за труда му и за това, което виждате вие сега. Ето, показвам ви неговия текст и от тук нататък тръгват описанията по села. За да направи тези описания, той е слушал всички тези текстове и е описвал съответната фонетика. И така нататък. Ето това е нещо, което е една стъпка напред в сравнение с направеното от Максим Младенов в неговата книга. Следващата глава е за етнонимията. Етнонимията е крайно интересна. Нашите отвъд дунавски носители на българския език са известни под една купчина имена. Българи, шкеи, словени, сърби, гърци.
от техните съседи и това е много странно, за нас е странно, но има своите исторически обяснения и тук ние сме се описали да обясним, доколкото можем, какви са историческите обстоятелства, при които се е стигнало до там, като сме използвали и по-нова библиография от началото на 90-те години. И така, който се интересува от етнонимия, ето това е мястото за него. Една отделна глава в книгата на Младенов е за билингвизма, за въздействието на българо-румънското двуезичие върху отвъддунавските говори. Тук накратко е представено нейното съдържание на тази глава и всички тези неща, които ги виждате тук маркирани, за тях има повече информация. И както винаги ясно е указано кой е автор на това и каква техническа помощ може да се очаква. Последната глава на въведението се отнася към миналото. Миналото в смисъл на миналото преди за записите. Какво е имало преди тези записи? Ако приемем за изходна точка на корпуса записите от 60-те и 70-те години на 20 век, какво можем да кажем за времето преди това? Максим Младенов, за да напише уводната част на своята книга, е ходил да чете множество архивни материали, най-различни в румънските архиви в Букурещ. И аз, когато трябваше да се погрижа за този текст, да го предам в някаква по-кратка форма на сайта тук, използвах неговата информация, но след това се наложи да добавя и някои допълнителни неща, които, така да се каже, поне картинки, не присъстват като част от книгата, неговата книга. Например, ето тази карта е много важна, струва ми се. С сиво тук са отбелязани селата и мога малко да го увелича, за да не са кръгчетата едно върху друго, за да ги видите като отделни кръгчета. Ето, погледнете, това е историческата информация за българи от тези вълни, които са се преселвали от края на 18 век до към средата на 19 век отвъд Дунава, къде още е имало такива отвъд дунавски заселници и къде днес не се говори вече български. И информацията, която имаме исторически, не ни дава възможност да оценим какъв е бил говора, на който те са говорили. Тоест, това дава известна представа за дълбочината на измененията, които имаме. И така, тези са селищата, това е картата с тях. Тук е една карта архивна на Вайгант. Густав Вайгант е ходил да обикаля Румъния и има една архивна карта на всичките народности, които съжителстват на територията на Румъния. Това е неговата карта. Тя е много трудна за намиране, обаче ние я намерихме и ето тук може човек да я види в увеличен вид и да я използва историческа карта на информацията, с която Вайгант е разполагал в края на 19 век, началото на 20 век. Ето тук изказваме благодарност на библиотеката в Торонто,
която ни е разрешила да публикуваме картата от тях. И последната точка е общия показалец на селищата с отвъд дунавско българско население. Има тук кръгчето има значение. Ето виждате град Александрия, Телеорман, сиво кръгче, значи няма в момента българи или ние не знаем да има, което също е възможно, но други наименования, част от историята, библиография, от която е почерпана тая информация и така нататък. И така за всяко селище с някои препратки от типа на това Арнаут Кьоилии от Тършор. Това е всичките алтернативни названия, които тук се привеждат, са сложени в азбучния ред и препращат към мястото, където е информацията за даденото селище. Ето, това е един безкрайен текст, с който може човек да се забавлява дълго време. Ето това е въведението. Основната част, очевидно, са текстовете. И, както казах, до текстовете може да се стигне директно от първата страница. Например, ето Атърнац. Първото, те са подредени по азбучен ред. Какво има на страницата на едно село? Сега ще ви покажа. Тук има общи данни, описание на селището. Това е същото това описание, което го има там в ония списък, но тук е само то. Има една снимка, тук конкретно е снимка на кладенец, направена от Марта Ивайлова. Има къде може още да се прочете за селото. Има името на информаторите, доколкото са ни известни. Информаторката е една, на 80 години. Казва се Йоана Рошияно, жена. Това е, което е написано за нея, това е, което знаем. Кои са били диалектолозите на терена? Били са Максим Младенов и Кристиян Ионеско на терена и какви са оригиналните записи, датата на която са били направени тия записи е 7 юни 1975 година. След това тук са имената, координатите на селището, други наименования, с които той е известен, говорния тип. Ако човек иска да отиде, може тук по този линк да се върне при Искърсковицкия говор и да види как той е описан. Изброени са други селища, в които също има Искърсковицки говор и има препратка към страницата на Владо Жобов за Атърнаци. След което следват самите текстове. Обаче, виждате тук, транскрибирани текстове ще бъдат качени. Т.е. няма ги тук. И аудио от оригиналните записи, направени на 7 юни 1975 година. Ето, сега ще се опитам да ви пусна шапката, дано да чувате. Аз виждам, че много зависи от... Но това е само 29 секунди. Да се надяваме, че ще го чуете. Аз 7 iunie 1975, satul Atărnaț, fostul satul Atărnaț, acum satul Cernetu, județul Teleorman. Ancheta făcută de către Cristian Ionescu și Maxim Mladenov. Чуваше ли се? Чудесно се чуваше. Добре. Значи, звук има, обаче, ето тук пише
липсва текст. Сега, всички тези случаи, в които липсва текст, текста всъщност не липсва. Искам да ви го покажа. Той съществува в някаква доста добра форма. Ето го Атърнац. Специално съм го отворила тук във вид на файл. Си го имам. Има си една шапка, която му обяснява кой какво е правил и така нататък. Има ги темите, към които ще се върна, редовете и ето това е, което Максим Младенов каза. Аз, шапте юни, умие нова суте шапте зечи чинч, сато Атърнаци, посто сато Атърнаци, да, акума сато чернето и така нататък. Значи всичко това ние го имаме. Защо то не е още качено? Ето това се оказа тясното място за Дарина и за мене, е, че ние всички тези текстове трябва още веднъж да сверим и да потвърдим, че всичко е последователно направено и да ги качим, и това трае безкрайно дълго. Но текстовете като текстове съществуват и тези неща, които аз ще ви покажа после като изследвания, направени по тях, всъщност могат да бъдат направени и по тези не тъй перфектни файлове, с които разполагаме. И така, значи, старали сме се цялото аудио, което е на наше разположение, да бъде качено, и то е качено, доколкото го има. Има заглавие "Лазаруване", което заглавие съществува в два вида. Има го на английски, има го на български. И ето тук имаме текст от 3 минути и 23 секунди на тема "Лазаруване". И това е другия начин, по който може човек да използва тези материали. Очевидно, за, да речем, изследвания лексикални или етнографски по-скоро, отколкото за лингвистични, защото какви лингвистични форми се срещат там, човек не знае, докато не ги е чул. Докато, например, как се коли свиня, може да дава доста добра представа, че ще има там някакви названия за части на тялото, ще има някакви глаголи и така нататък. Тоест, човек може по този начин да се ориентира и да намери някакви неща. Аз споменах в началото, че тези текстове са събирани от румънски и български диалектолози. При това има текстове, събирани от нашите румънски колеги, които, при записите на които не е присъствал български диалектолог. И те са правени по правилата на румънската лингвистична наука, румънската диалектология. Тоест, това са всъщност два корпуса от текстове. Тези, които са правени от български диалектолози, те следват въпросника на диалектния атлас. И съответно материалите, както тук в Атърнац, са съпоставими с материалите на българския диалектен атлас. А тези, които са правени от нашите румънски колеги, те не са съпоставими с тези български материали, но пък от друга страна те могат да бъдат сравнени типологично и по всякакви други начини с диалектни материали, събирани на румънска територия от румънските говори, което също за някакви видове изследвания може да бъде полезно. Така че добре е да имате това предвид. И така, ето ги текстовете, най-различни села. Ето да вземем едно село, да речем Била, от което не е Била, не ми върши работа. Това е Атърнац, това не е Била. Ето е Била. Ето къде Била е разположена. Ето това синичкото значи белослатински, западен говор. Ето тук са информантите, информаторите, това, което знаем за тях. Една чудна улица с гъски, снимана от Марта Ивайлова 12-та година.
за нас. И за разлика от предишното село, ето тук има транскрипция. И текста си го има и може човек да гледа какво е написано. Глоси има ли? Глосите липсват. Ето това е един от проблемите за използване на такива текстове. Проблемът е следния. Тия хора, всичките през 60-те и 70-те години са били двуезични вече. И те минават от единия език, от румънски на български, от български на румънски, постоянно. И съответно за български диалектолози, които не знаят румънски, това е доста така трудно да се ориентират в текста. И затова са предвидени глоси, които обаче са готови в много малка степен. Това е нещо, което пак нас чака и да видим. Ето ви тук шилемнарие, ротарие и така нататък. Са едни неща, които трябва да бъдат преведени и трябва да бъдат обяснени. Но като текст то е достъпно и тези текстове, които са вкарани в онлайн, които са качени и са транскрибирани, ето по отношение на тях могат да се използват нашите търсачки. Ето го търсенето. Търсенето, как се търсят материали в корпуса. Могат да се търсят по 3 начина. Ключови думи. Сега ще ви покажа търсенето по ключови думи. То е търсенето, по което най-лесно в момента може да се правят неща. Ето по търсенето по ключови думи, търсенето по ключови думи тематично. Ето ги ключовите думи. Има типове теми, които са по-едри такива раздели и има етикети вътре в тях. Слънце, памук, кражба, Дунава, болести, това са такива дребни етикети. Темите са подразделения на някаква тема. Анатомия, диви животни, домашни животни, език, живот, устна традиция, фолклор и така нататък. Има възможност да се избира дали да се търси материал по всички говори, дали да се търси материал по всички селища или по един говор, да речем, примерно, ако изберем белослатинския говор, и да речем, че природа, примерно. Не знам какво ще излезе. Я да видим, ще излезе ли нещо. Ето за какво има информация на сайта. Има информация за ветрове и бури, за видове ниви, за гора, за дървета, пак за дървета от друго село, Спатарей, за звезди, слънце, луна, местна география, наводнения и природа. Ето, това са 9 намерени теми. Вече какво може да се види, ето тук няма аудио и липсва текст, което значи на практика, че нищо не може да се види. Защо няма аудио? Това е интересен въпрос. Аудио, дотолкова доколкото го имаме ние на разположение, е цялото качено. Но се оказа, че една част от транскрипциите, които имаме ние, няма запазени аудиофайловете, по които е правена транскрипцията. И причината за това е, че те са били депозирани в Института за славистика в Букурещ. Аз ходих преди 10-15 години в Букурещ да търся тези записи и намерих една част от тях. Ние сме възстановили една част от липсващите записи, а една част ги няма. И щом има ветрове и бури от Ликоричо, значи има транскрипция.
Иначе нямаше да го има това нещо. Ако нямаме нито транскрипция, нито аудио, няма и такава тема. Значи, че евентуално, когато се добави транскрипцията, ще може да се... поне тя ще може да бъде видяна. Ето тук също ликоричо. Ликоричо явно е тежък случай. Я да видим какво има нещо по-симпатично. Да речем ето тук. Punta de Greč. Има аудиозапис, местна география, 2 минути и 19 секунди. Някой говори за местната география и това може да бъде чуто веднага. Значи това е тематичното търсене. И, как да кажа, то работи в максимална степен, защото дава някаква ориентация за какво става дума в тези текстове. Връщаме се тук. Търсенето по лексеми работи само за тези текстове, които са транскрибирани, качени вече транскрибирани. И тук са инструкциите как това се прави. Веселин Стойков, нашия компютърен специалист, ми е казал, че когато качим целият текст транскрибиран, и той има пълен набор от думите и знаците и всичко, което, т.е. целият сайт е вече там, той ще направи търсачка, която ще позволи автоматично да се намират всички варианти на наличните словоформи. Но това не може да бъде направено без аз да му дам предварително такъв списък, което аз не мога, защото не съм качила всичките текстове. Виждате как нещата са навързани. Ще бъде възможно в бъдеще да се търси и по румънски глоси, но за сега това не е възможно. Сега конкорданса, до толкова доколкото е качен текст, той дава много добри възможности, бих казала аз. Ето с зелено тук са отбелязани селата, от които материалът е транскрибиран и е качен. И ако да речем искаме да напишем да речем, айде, не знам, ще има ли качамак. Качамак. Ще има ли нещо за качамак? Не. Всички селища. Трябва да ги изберем. Да, има. Има в два текста, значи цялата ми база данни в момента е 14 000, под 15 000 думи. Качамак се среща в селата Бален Сърб и Корлатещ. И ето тук е текста, в който те могат да бъдат срещани. Това нещо може да се копира, да се разширява, кръга на конкорданса. Извинявайте, това не знам как да го махна. Да. Ето, язе. Я съм роден с качамак заранен, от плук от дърво. И така нататък. Има и качамака, членуваната форма. Всичките 3 членувани форми са от Бален Сърб. Значи от 2 села. В 2 села е забелязано качамак. Мамалига със сигурност има повече, само че тя ще бъде написана по 100 начина, а не просто така както се пише. Ето тая част ще трябва да бъде подобрена. Мамалига, виждате, няма, но това не е вярно, просто защото
ще бъде вероятно така написана. Лига. Не, и така не е написана. Ето виждате колко неудобно. Трябва да се сеща човек. Така търсим и в диалектния архив в Института за български език, като етимолог аз съм търсила много. Ето вижте, сетихме се. Има 5 пъти Мамалига, но е написана така. И това се среща в Калунфирещ, манастиря, Валя Драголюй, села, които са по-на изток. Това са възможностите за търсене. Сега, още 4 минути. Имам ли още 4 минути да ви покажа за какво може да служи тази играчка, която ви показах? Може да служи, разбира се, да се правят различни изследвания по данни от корпуса и за учебни цели. И аз имам тук един линк към работа на Иван Илиев и Лари Королов, където се представят отвъд дунавските говори по книгата на Максим Младенов и по корпуса. Ето това е корицата на тази книга. Началото на този род изследвания тръгва от тази книга и от работата на Максим Младенов върху тия говори. Той в нея прокарва сравнение между отвъд дунавските говори и говорите на метрополията. Това е една от темите, които се интересува. Очертава типа на всеки един от отвъд дунавските говори, определя откъде в метрополията са тръгнали носители на този говор. Предлага нова класификация на северно-българските говори, вътре в рамките на по-обширните ареали, установени преди това, източни, западни. Обръща специално внимание на случаите на разминаване между отвъд дунавските говори и говорите на метрополията и какви обяснения могат да се намерят за това. Дава примери за анализ на хронологията на езикови явления въз основа на данни от отвъд дунавските говори. Ето това е началото. Доста е работила с мизийските говори, включително и отвъд дунавските, Боряна Велчева. И нейният интерес е исторически. Това, което тя пише в множество от своите работи, е, че мизийските говори са много ценни за нас, защото имат толкова дълга история. През 9-10 век, през Главската книжнина е писана на мизийски говор от това време. През 12-14 век търновските среднобългарски текстове са писани на мизийски говор от това време. След това от 16 век имаме чергетските молитви от Седмиградско. От 17-18 век имаме новобългарските дамаскини от тип Тогизи. Те са с мизийски говор. След това от 18-19 век имаме отвъд дунавските говори и бесарабските мизийски говори, за които чухме сутринта от госпожа Светлана Георгиева. А вече за 20-21 век има диалектоложки изследвания. Значи мизийските говори заслужават особено внимание сред историците на езика, защото могат да дадат една представа за развитието на българския език, каквато за другите говори, уви, имаме по-малко. Дарина Младенова, която започна да направи тези карти, квалитативните карти, които аз ви показах за локализация на отвъд дунавските говори и съответните на тях говори на българска територия. По отношение на мизийските говори направи една крачка по-нататък и написа една голяма статия, където картографира на 14 квантитативни карти 96, не по 5, 6, 7, както е там, а 96 езикови особености на тези говори и установява, че в някои села, някои отвъд дунавски села, върху основния говор се наслагва друг и даже може да го локализира. Давам ви за пример една карта, която е
за село Кяжна, която Кяжна, както виждате тук, се свързва с едни съвсем определени мизийски села, но също и с ето тези села на юг от Котел. Това е нещо, което представлява определено стъпка напред при изследването на говорите в техния така реален живот. Освен това, тя локализира две групи селища с мизийски говори, откъдето са тръгнали отвъд дунавските преселници. Тоест мизийските говори ги подразделя на две групи и определя съвсем точно изходната точка за русенската група и за така наречената гребенска група. В лингвогеографски и етнолингвистичен план тя използва данните за названията на домата и пътладжана в отвъд дунавските говори и метрополията. Съпоставя ги, прави 26 карти, въз основа на които отговаря на такива въпроси. Ще ви ги прочета, те са с малки букви написани. Наблюдаваните на картата ареали биха ли били такива и в миналото? Ако не, каква е тенденцията в развоя им? Какво явление е представено в отвъд Дунавския говор и съществува ли такова явление и на юг от Дунава в говора, генетически свързан с отвъд Дунавския говор? Как се обясняват евентуалните отлики между преселническия говор и генетически свързания с него говор в метрополията? И прави такива етнолингвистични изводи. При изселването си към края на 18-ти, началото на 19 век, българското население вече е познавало доматите и е занесло на север от Дунава тяхното название от родните си места на юг от Дунава. Така се изтегля с около половин век назад датата на проникването на доматите по българските земи в сравнение с най-ранната исторически засвидетелствана дата 1841 година по свидетелството на Жером Адолф Бланки. Освен това, другия извод е, че за част от отвъд дунавските названия за пътладжан може да се допусне, че са били пренесени от градинари и горбечи от България. Тоест, това е по-късно. Отвъд дунавските българи са се запознали с пътладжана по-късно, след като са се запознали с домата. И тези две цитирани работи на Дарина Младенова могат да бъдат намерени онлайн на този линк, който имам тук. Между другото, аз ще пратя, след като свършим да говорим, на госпожа Велка Попова този файл и тя може да го разпространи и тези линкове да ви послужат за по-нататъчна работа с тези материали, ако ви интересува. И накрая две мои работи да спомена. Занимавах се с един писмен текст под заглавие "Братството или конгрегация за помощ и отервания на сиромашите души от Пургаторо от Чопля". Един текст, създаден в католическото отвъд дунавско село Чопля, където се опитвам да установя съотношението между писмен текст и диалект. Имам и една статия за коларската терминология на отвъд дунавските говори в сравнение с метрополията, където се опитвам да отговоря на въпроси като каква е връзката между езиковите и културните граници, какво може да се научи от етнолингвистичното изследване на речта на двуезично население в сравнение с речта на неговите съседи монолингви и речта на населението в регионите, от които се е преселило. Благодаря ви за вниманието. Благодарим за последната презентация на последния ресурс. Изключително съм доволна, че нашите студенти, нашите докторанти и студенти, които са гости онлайн днес, имаха възможността да се докоснат до тези ресурси, които са богато функционални, но мисля, че една единствена среща може да даде една обща картина. Вече по-нататък се надявам с вас да имаме възможност всеки един от тези ресурси да бъде
обект на специално внимание, да се разгледат специално функционалностите, защото мисля, че позатрупахме нашите млади колеги с доста информация, но мисля, че това не им е излишно. Добиха една обща картина за това, което предлага като дигитални ресурси съвременната наука, съвременната диалектология. Благодаря ви още веднъж. Благодаря специално на професор Антонова, че дойде до далечния Шумен и сподели днешния ден с нас. Благодаря на всички участници. Им желая успех и да постигнат такива успехи, които бяха демонстрирани в тези ресурси, да бъдат един ден и те автори на такива ресурси. Благодаря ви. Давам думата за 2 думи на нашия домакин. Уважаеми колеги, изключително съм поласкан от възможността да ви поздравя с успешното завършване на днешния ден, посветен на по-корпусната диалектология. Независимо от това, че в Шуменския университет в момента нямаме такива диалектолози пар екселанс в катедрата по български език, каквито са присъстващите като гости днес, но все пак искам с едноминутно мълчание да спомена нашия доцент Александър Александров, който, за съжаление, се помина твърде рано и той беше започнал. Той имаше разработки тук върху Капърския говор, както си спомняме всички, но за съжаление той не можа да довърши работата си, да направи замислените публикации от него. С едноминутно мълчание ми позволете да поменем неговата памет, както и паметта на скоро починалия по-млад колега Георги Колев от Софийския университет и да изразим уважението си към тях. Благодаря. Още веднъж благодаря и смятам, че това е началото на една поредица от срещи, които програмата Българистика предвижда да осъществи с вашето активно участие. Желая ви нови творчески успехи и до скорошни срещи. Хубава вечер. Довиждане, колеги.